Дали имате ли? А имаме една, да. Ами казвайте, то. Чути, да, сори. А, 15 и 15. 7-1 ли? А, да, 7-1 ли? Добре, питай го какво пас! Номер да ти сложи. 7-1, твой номер. Хайде, Ангелов, играйме, не спираме, Ангелов! Да направим 7-4. Има 7-4. А вон си го тук, аз ще го пиша. Аз 7. Аз ще го пиша 7. 7 път. След малко влизам. Той има и 7. 7. Знаеш, поможе в мисли. Е, там да ти сложи една лента, само да станеш 8. Извинявам се да те помоля. 1 метър назад. Мерси. Кой видя там, бе?
ти пак влизаш навътре. Смяна! Мите! Чакай да дойде, бе, види! Мите! Ники! Митко! Алекс! Отиваш от дясно! Отиваш с пацито хал в средата. Здраво, Мите! Айде, бъдка, нападател! На местото! Браво, Йо! Айде зад защити! Зад хал! Тук си го думаме! Хай гледайте! Не си минаме колко браво! Нищо! Не си караме! Ali!
Дома защитника. Не се връщай толкова. Давай, давай, айде! Ям смяна има. Константине, се разочи си, ти си изключил вече, само си тичкаш. 8 и 9. Чакай малко, то моите хора са и ми. Георги, мини в кучугури, Роби, една идея към Георги. Излизаш, излизаш. Денис! Връща се на място на Коко. Чули? Връща се на място на Коко да играеш. Ляв бек. Ляво ляво от Коко. А ти играеш централен нападател, а пък Борисов играе зад теб. Бомене! Боби! Йоане! Играеш на място на Пацето. Вътрешен! Боби, играеш зад Дани. Чули, Бобка? Дани иска да седиш до последния и да се бориш за всяка топка. Давай!
Защото е последния беше му бил. Не, 200 не. Денис! Играеш бек! Стой си в зоната! Къде си отишъл в средата? Събери сега навътре! Ангеле, айде, разсъжди се малко! Какво ви ходиш? Сега влезна! Пред защитата! Ой, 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 ой
Znači, ti 4 minuta ustanak, ajde, daj. Tarak, moj mama. Ne, to drugi pa. To sam sve da vidim. Good book.